Кажи сега, представи се как се казваш. Представи се как се казваш и откъде си. Перо Нанче се казва. И от кой град си ти? От град Охрид. От Охрид. Аз искам да те питам, понеже така чух една интересна случка в твоя живот за 40-та година, когато българската армия влязва в Добруджа. Разбрах, че тогава си пора някакъв... Сега я кажем в госпожата. Да. Как е точно? Как е точно? Сега я кажем. Госпожата, баща ми и около баща ми хората, кога влегва на българските войски в Добруджа, слуша радио и ушите на радиото и плаче. И викаше, защо плачеш? Аз 13 години момче. Плача, рече, защо и тук ще дойдат нашите братия. Разбра се, що ти реков? Това е 40-та година. 40-та краща. Влизането. Ти 27-ма година ли си роден? 27 година. 7 септември 40-та краща. Кой е ова телевизия? На ВМРО-то. Добре. Добро.